си, майката. Лиляно, върни ни винетките. Парите за винетките, парите, Лиляно. Дупка до дупка, ако не знаете песента дупка до дупка, вижте какво става на въпрос. Раздрънкаха са, хубавите коли са раздрънкаха, мамито. Лиляна, ако ми върнеш парите за винетките, ще купя чисто нова кола и ще карам по този път, да знаеш. Къде ще бягаш, защото ти кароцарски път видиш? Да гледат, сега както са избори, да гледат и да направят пътищата. Ще караме само такива коли, офроуд. Друго няма. Само джипови ще караме по такива пътища, няма начин, друго не може да караме. Ужас, майка, ужас. Кароцарски път ли, какво ли? По черно да караш из нивите още по-хубаво по нивите да караш, отколкото такива пътища. И този път беше правен миналата есен. Миналата есен беше кърпен. Гледай, дупки. Дупки си има на майката. Къде ще бягаш? Да направо. Щеш, не щеш. Амортизация ли ще остане? Пак направо ужас за човек, това е ужас. Абе аз откакто се помня, все този път е кърпен. Откакто се помня, все се кърпи този път. Няма основен ремонт. Все кърпене, все кърпене. Този път никога не е правен, къде. Атай, по-полека. Че да не се разсърди министъра на регионалната инфраструктура, ама. Целият път? Целият път ще го снимам, бе. Ще го снимам да ги видят. Амито им, ба. И гласове искат, и винетки искат, и какво ли не искат. Гледай какво става. Житница Добрич път. Житница Добрич пътя. Ако някой не знае, да види. И ще караме хубави коли. Ще накарат да караме нови коли, за да не замърсяваме въздуха. Нова кола ли ще остане по този път, бе, хора? Трябва по въздуха да се разли. Ще купя самолет, въртолет. С него ще се движат. Гледай. Да видят, що чудо е той. Ужас. Това е пътя Житница Добрич. Да. Европейски път. Държавен? Държавен европейски път. Да. Живеем по европейски стандарти. Няма да говорим за пътищата. Че да не се разтърдят нашите политици. Иначе дойде ли време за обещания, направо всичко е възможно. Невъзможни неща няма.
време за обещания, дойде ли невъзможни неща няма. А дойде време за правене на неща, за изпълняване на обещанията, тогава не е възможно. Обещаваме, но дали ще изпълняваме, не се знае. Бойко Борисов обеща да бъде направен този целия път. Сега трябва като стане на ефира трак да сложа обещано. Трябва да сложа един стикер обещано. И после да видим дали е изпълнено. Нямало пари, защото е бил държавен пътя, не е общински. Държавата трябва да прави този път, бе. Той е държавен. И където се има напредвид, по този път спестяваш около 25 км, ако милиш от тук. А не милиш през Карапелит. През Карапелит, като са мили, за 25 км повече. От тук спестяваш 25 км. Лилява, виж и се зачервявай. Да, ако можеш да се зачервиш, не? Ако имаш съвестта да се зачервяваш, вече навлизаме в новия път, който е направен изцяло. И то не е чак нов, защото и той почна да се руши заради камионите. Това е Лясково вече. Значи 7 минути са нищо. Видеото е 7 минути, той са нищо. Започнах да снимам от средата на пътя. Ако снимах целия път, той е около половин час път. И пак карахме бързо.